И сега да ви запозная накратко с това, което ние сме свършили през месец януари, състоянието на безработицата, програмите, които реализираме, и ще наблегна на новите неща, които в момента са текущи, които са важни за всички, които са около нас. В края на месец януари броят на регистрираните безработни лица в Бюро по труда Враца е 3108. Като техният брой е с 39 лица в повече от предходния месец и с 479 лица по-малко в сравнение с същия период на миналата година. Броят на регистрираните в община Враца е 2398, в община Криводол 710. Като равнище на безработица за страната към 31 януари, равнището на безработица е 7,23%, за област Враца 14,12%, за дирекция Бюро по труда Враца 8,66%, за община Враца 7,15%, а за община Криводол 30,21%. За равнище безработица в другите общини на областта, за месец януари най-високо равнище на безработица има в община Борован 46,58%. Следвана от Хайредин община с 43,50%. На трето место е Криводол 30,21%. И другите общини са с равнище, има и такива на 20%. Информацията ще ви изпрата по общини. Наблюдаваната група приоритетна и за 2018 година, броят на младежите, които са до 29 годишна възраст, за нашето бюро по труда 399 са регистрираните младежи. За община Враца са 295, за Криводол 104. Тук наистина трябва да отбележим, че броят на регистрираните младежи намаля чувствително, затова защото стартирахме с оперативната програма и най-вече бяха назначени лицата по заявката на община Враца. 90 млади хора започнаха работа и затова броят на регистрираните младежи за месец януари е с 96 по-малко, отколкото предходния месец. Така че наистина тези оперативни програми дават глътка въздух точно за тази група. Стига, разбира се, да има и последващ ефект, ще бъде чудесно. Другата група, която също е наблюдавана, приоритетна, това са за тези, които са над 50 годишна възраст. Техният брой е 1169 от общия брой на регистрираните в бюрото. Виждате, че това е почти една трета. И наистина това е много така една тежка група, с която работим. Продължително безработните. Изключително усилията на всички нас са насочени към работа с тази група. 974 са регистрираните продължително безработни лица в Бюро по труда Враца. За община Враца те са 615, за община Криводол са 359. Вчера правихме така една разпечатка на броя на регистрираните продължително безработни, специално за нашата община. Беше ни нужна във връзка с стартирането на програма Работа, където там наистина те са приоритетна група. 396 са лицата, които са наистина с доста голяма продължителност и трябва да акцентираме върху включването им в заетост, разбира се, съобразявайки се с здравословно състояние, с социален статус. Така че това наистина ни предстои, но
не е голям броя на регистрираните продължително безработни в община Враца. Техният брой е около 180, нали, така, от вчерашната информация, която имаме. Голяма част от тях са с увреждания, имат, нали, и други проблеми. Тук са и майките с деца, нали, които са попаднали в тази група. Така че всеки един случай се наблюдава наистина така под лупа. Искам да ви спомена и това, че тепърва ни предстои много сериозна работа с тази група. И то работа насочена към връзката и най-вече съвместната работа между институциите, за да се наблюдава, нали, точно тая продължителност на какво се дължи. Дали на това, че децата с ниско образование да се насочат към образователната система или с някакви здравословни проблеми, или са попаднали в групата на лица на социално подпомагане. Така че, действително, това ни предстои и заедно с другите институции да се надяваме, че ще постигнем някакви резултати. Разбира се, не за всички, дори за част от тях, ако направим нещо, това е нещо добро. За месец януари новорегистрираните в бюрото са 548 лица. 256 от тях, или това са 47%, които са се регистрирали и имат право на парично обезщетение. През месец януари входящия поток ни е доста голям, за това, защото приключиха края на месец декември по-големите програми, които вървяха. Това са програмата на община Враца за домашен помощник. Другата голяма програма, която приключихме и за която госпожа Стоянова каза, това е личния асистент. Те бяха освободени в края на годината. В момента са се регистрирали и се очаква това новото преанкетиране, за да ни подадат списъка на лицата отговарящи, за да могат отново да бъдат включени и да гледат своите близки. За изходящия поток през месец януари, по-интересната цифра винаги е била за нас, хората, които са започнали работа. 327 са лицата, които са започнали работа, и 185 лица са отпаднали от регистрация в бюрото по труда поради различни причини. Голяма част от тях са с санкция 6 месеца за това, защото не са си потвърдили регистрацията. 176 са лицата, които са започнали работа на първичен пазар на труда. 7 лица са включени в мерки за заетост. Това са обикновено заменките, които се правят на напуснали лица по договорите, и най-голям е броят на тези, които са започнали по оперативната програма. 100 лица са започнали работа по програмата обучение заетост за младите хора, 16 по младежка заетост и 20 са тези, които са започнали по схема обучение и заетост. Това са тези, които приключиха обученията и в момента минават вече в модула заетост. Какво се случва с пазара на труда? През месец януари 294 са работните места, които са заявени при нас и по които сме работили, заявки от работодатели. Тук отварям една голяма скоба, знаеме го, коментирали сме, че в момента имаме много заявени работни места. Тук при нас са заявени работни места за фирми, които работят в различни градове на страната. Пещера, Ботевград, Велико Търново. В момента вече имаме заявки от морските курорти и то бройките са десетици, стотици работни места. Така че всичко това го рекламираме. Най-актуалното към момента и това, което имаме като заявка, е на фирма BioVet в Ботевград. Търси служители за длъжности микробиолог, биохимик, апаратчик обработка, лаборант, шлосер.
Жалкото е, че при нас няма такива регистрирани, но все едно чрез вас, нали, нека тази информация да стигне до повече хора, може да има и такива, които не са наши клиенти, така че да се възползват от това и ако има такива, да дойдат да се поинтересуват, ще им дадеме пълна информация за фирмата, телефони за контакти и, разбира се, целта е да бъдем полезни. Другата фирма, която ни е потърсила, и това е фирма в София, фирма RATEC ООД София, обявява позиции за работник поддръжка пътища, шофьори товарен автомобил, машинисти, пътно-строителни машини. Напоследък сме заляти от такива заявки. Дано чрез обученията на заети лица и това, което се направи във връзка с преквалификацията на голяма част от хората, които имат документи за правоспособност и повишават, нали, евентуално категорията за правоуправление на такива машини, да помогнем и тези хора да се реализират на пазара на труда. Във връзка с активната политика, програмата хора с трайни увреждания, 30 лица януари работят по Мелпомена, продължават 5 лица в театъра, които работят. Помощ за пенсиониране, 29 са лицата, които работят. И по мерките за заетост са 144 лица, които са работили месец януари по мерки. И най-така, пак казвам, интересния момент са оперативните програми. Тези, които в момента няма някакво движение, но все едно обработваме договори. Това го правим ежедневно, ежечасно. Стараваме се да възможно най-бързо да обработим документите, за да могат да се възстановят средствата, защото това наистина си е проблем, нали, на всяка една от фирмите. Аз искам да обърна специално внимание първо на проекта Нова възможност за младежка заетост. Там процедурата е отворена. Определено има интерес от фирмите за наемане на млади хора. Работим много активно за намиране на такива млади хора, нерегистрирани в бюрото по труда. Много е трудна задачата. Призоваваме и работодателите също да го правят, да ни помагат в тая посока, за да можем естествено да помогнем и на тях с някаква финансова подкрепа. Наистина, в повечето случаи нещата се случват. Така че тук наистина работим много активно в тази посока и ще ви изнеса една, нали, информация във връзка с този проект. През месец януари 64 са лицата, които са работили по договори, сключени тук в нашото бюро по труда. И понеже обработваме информацията за областта, искам да ви кажа, че по този проект обслужваме 65 договора за цялата област, като броят на заетите младежи е 111 в реален сектор, говоря тук. Схемата обучение и заетост за областта са 63 договора, там са над 300 лица, които са включени. И най-актуалното е проекта Работа. Знаете, че миналата година имахме пилотно изпълнение, то беше национална програма Работа, която се реализираше в общини с високо равнище на безработица. Тази година всичко това премина в проект Работа по оперативна програма Развитие на човешки ресурси. От понеделник имаме разпределение на работните места по общини за публичен и за реален сектор. Реално работим и приемаме заявки и всеки може да кандидатства. Най-вече общините и реалния сектор говориме.
Много за нас лично, като хора, работещи с наистина регистрираните безработни лица, тежка е групата, с която трябва да работиме. Тази програма, приоритетна група, са продължително безработните лица и неактивни лица. Неактивни лица, това са тези, които не са регистрирани в бюрото и 12 месеца са реално без работа. Всичко това се проверява от регистъра на НАП. Дали наистина тези лица се вписват в тая приоритетна група. Тук колегите, които работят по проекта Готови за работа, точно това им е целта, да работят на терен и наистина да направим така тази група да я разшириме, за да можем да удовлетвориме заявките. Има такива лица. Много пъти сме коментирали, че има хора, които наистина се лутат в пространството, не могат да се намерят работа, но не ползват нашите услуги по различни причини. Така че това ни е една много важна и трудна задача. До 9 март е срокът за приемане на заявки, както в бюрото по труда на хартиен носител, така и могат заявките да се подават и по електронен път. Броят на работните места по проект работа за област Враца са 591, като 309 са местата в публичния сектор, т.е. в общините, и 282 са местата в реалния сектор. Така че не са никак малко, имайки в предвид, че към настоящия момент имаме работещи по този проект. 60 са тези, които работят по този проект и преминаха с допълнителни споразумения от нова година в община Криводол. Както в общината, респективно в тяхното социално предприятие са работещите, така и в реален сектор. Имаме 4 фирми, в които работят такива хора. Ако искате, мога да ви дам информация за бюра по труда. 143 са местата в Бяла Слатина, 83 за публичния сектор. Мога тази информация, ако искате, да ви я препратя, за да има, нали, по-голяма публичност на това, което предстои до 9 март да правиме. Специално за Враца имаме 125 работни места, като 72 са в публичния сектор и 53 са за реалния сектор. За община Криводол имаме 20 места, които са само за реалния сектор, защото в публичния вече има разкрити такива. Това са нашите работни места, другите могат да ги препрата като информация. Другото, което е актуално към настоящия момент, искам да призова чрез медиите наистина за по-голяма активност. Това са анкетите, които в момента се правят и сме изпратили на работодателите във връзка с проучване потребности от работна сила. Натоварени сме с тази задача, натоварени са общините, работодателските организации и наистина искам да призова работодателите, всички работодатели, независимо публичен или реален сектор, за по-голяма активност, защото тази информация, нали, постоянно говориме, че няма такива кадри, има нужда от всякакъв вид кадри, но това все пак ще даде една картина на това, което се случва в региона, за да може да се приоритизира, както активната политика да бъде насочена към точно в такава посока, така и обученията на регистриране в бюрото или било на заети лица в тази посока. До края на месец февруари е срока, в който работодателите трябва да подадат тези анкети. Ние сме направили максималното и сме ги пуснали там, където имаме електронна поща на
работодателите, с които работиме. Свързали сме се и с всички социални партньори и с работодателски организации за подкрепа и за активност. Но наистина много е важно това да се случи. Вече има заповед на комисия, която ще се сформира в областта, за да обобщи, нали, резултатите от тази анкета. В сайта на Агенция по заетостта, тя се попълва по електронен път, има е качена самата анкета, така че всеки един работодател може да се отвори, да я попълни, не е толкова трудна и тежка, отнема, поне ние тук, нали, правихме така един експеримент, 10, максимум 15 минути са нужни, за да минеш през всички въпроси. Така че по този начин наистина можем да си бъдем взаимно полезни. Та има ли отзовали се при това, че са попълнили и са върнали? Има, да. Значи цифрата, понеже имаше информационен ден на 19 февруари в Монтана за трите области. Между другото беше отчетено от Агенция по заетостта, че няма голяма активност, затова не случайно ви акцентирам на това нещо, да се активизират някакси работодателите, защото то е в тяхна полза. Към момент 19 имаше подадени 2200 анкети от страна на работодателите, говоря за страната, и това, което е стигнало до Агенция по заетостта, което е, нали, сами по себе си разбирате, много малко. Но и не случайно ви го казвам, нека да стигне до повече хора, дайте гласност на това, защото е важно. По този начин се приоритизира и работата на комисия по заетост. Можем да стъпиме на някаква база, да видим какво точно се търси, какво да правиме. То наистина при нас заявките ги виждаме. Но всеки един работодател там може да си посочи и конкретните желания от обучение, какви точно обучения, така че наистина има хубави и интересни неща, за да може да добиеме някаква по-голяма представа и да бъдем полезни. Другото, което искам да ви кажа и което в момента ни предстои, дойдоха проектите на нашите социални партньори. Всяка година знаете, че ние правиме обучение на безработни лица. Тази година ни предстои по проекти на социални партньори да обучиме 230 регистрирани в Бюрото по труда лица по различни професии. Оператор на компютър, продавач-консултант, социални дейности, готвачи. Така че това е една наистина много добра възможност, която могат да ползват безработните лица. И този, който се интересува, има нужда от такова обучение, да заповяда, да попълни заявление. В момента сме на такъв етап, нали, попълване на заявление. Тук специално пак са упоменати различни групи като приоритетни, но тъй като самите обучения ще се случат най-вече в града Враца, за съжаление, защото няма заложени достатъчно средства за покриване на пътни разноски, наистина ще бъдем затруднени през формиране на групите. Групите са по 20 лица и който има възможност, който има желание да заповяда, ще му обясниме какво точно би могъл да се включи, какви са изискванията най-вече за входно ниво на образование, защото това също го наблюдаваме. Другото, което е също и може да се ползва от нашите лица, и обученията в българо-германските центрове. Там наистина се провеждат едни много качествени обучения. Даже и тази сутрин имахме едно лице, което дойде и заяви желание за българо-германския център в Плевен да се обучава за заварчик. Така че това е една възможност, която може да се ползва.
Базата е много хубава. Поемат се всички разноски и стипендия се предоставя на лицата, така че наистина, който има нужда от професионално обучение и то качествено професионално обучение, може да го ползва, защото там практиката е във фирми, в самата база, оборудването е много хубаво, поемат се нощувките, изобщо нещата са много добри.